Съдии, приготвих тести си на тиган с кюфтенца от погребални картофи. Използвала си тестисите в пълнежа и си добавила други продукти и подправки. Твоите тестиси са най-хубави от всички. Иска ми се да ям още. Твоите тестиси са най-хубави от всички. Престани, аз ти казвам. Не, това е велико, аз го снимах този текст просто. Това е... Браво, Яна, много хубаво прочета. Аз виж как се старая, човек. Не се подигравам никъде на тестиса. Твоите тестиси са най-хубави от всички. Иска ми се да ям още. Ей, ти се става дъх, дет си го сложил. Естествено, от малко тип еротично е предаването. Съдиите казаха, че тестисите са се нуждаели от повече подправки, но мисля, че имам шанс. Казаха, че тестисите не са еднакви, но са... Единия винаги е по-малък. Да. Сори. Съдии. Шеф Еван, загуби... Ох, извинявайте, ще стане сега. Шеф Еван загуби заради тестисите. Не бяха добре вкусени и бяха полусурови. Естествено, че съм разочарован, че нямах шанс да продължа. Но си тръгвам с високо вдигната глава. Знам, че семейството ми се гордее, че съм